Според мен никоя държава не е подготвена за големи земетресения, включително дори и Япония. Може би Япония е най-подготвената от всички, но ако си спомним Фукушима, се оказа, че пак е неподготвена. Така че това е едно бедствие, което няма как да, който и да е на този свят, да каже, ние сме тотално подготвени за земетресение. Да, при нас подготовката сигурно много далече от, да кажем, японската. То си има и обективните причини. В България земетресенията се случват много по-рядко, отколкото в Япония. И тъй като човешкият организъм е така устроен, че гледа лошото да го забрави, ние много бързо забравяме няколкото усетени земетресения през годината. На всеки от вас се случва един-два пъти през годината да усети земетресение. Докато в Япония това е ежеседмично. И може би това е нещо, което от една страна кара държавата като държава да полага много повече усилия и освен това да развиват още в, така, в детска възраст една, бих я нарекал, сеизмологична култура на децата. Как трябва да постъпват по време на земетресение, какво да правят. Нещо, което в България ни обягва, но струва ми се, че така вече му дойде времето и лека по лека така. И хората ще свикнат, че трябва да имаме някаква сейсмологична култура и постепенно, на мен лично ми се струва, че най-лесният начин това да се случи и за нас, за по-старото поколение, е да се започне с това образование в рамките на училището. Нашите деца и внуци ще ни научат и нас какво да правим в последствие, тези, които сме пропуснали. Има ли изградена система, която задължава сградите да издържат на определена степен по риска? Начало, това са нормативите в строителството. Такива има. И българските изобщо не са лоши като нормативи. И освен това, не бива да говорим само за последните години. Аз съм свидетел на така общо взето нормативите след 77-ма година, след Вранческото земетресение, които се приеха. Те са добри за България. Разбира се, те се обновяват, апгрейдват. Ние вече работим под тъй наречения Еврокод 8 в България, който е точно нормативи за Европа по отношение на сеизмичната устойчивост на сгради. Но самото строителство не е така единствено проектантския процес. От една страна е проектирането, където нормативите влизат задължително. След това следва изпълнението. След това следва експлоатацията на сградата. Нали, най-простичко казано за хора като нас, които не сме строители. Там има много стъпки и подстъпчици, които ако не се изпълняват като хората, може би би имало проблеми. Чувах, че колегите строителни инженери така най-много се притесняват от сградите, строени в периода между 90-та и 2000-та година, когато не че нямаше нормативи, но просто така съблюдаването на тези нормативи беше по-през пръсти. Ако си спомняте, в тези години бяха направени основните така заведения в партнерни етажи и магазини, т.е. това е категорично намаляване с измишната устойчивост на сградата. Може би вие не знаете, за Вранченското земетресение 77-ма година два блока в Свищов бяха паднали и причината се оказа, че точно в това, че на партерните етажи в едната, ако не се лъже, направен магазин, в другата е направена дискотека или нещо от това. Та има сеизмично райониране на държавата, което нашия институт направи преди години, даже преди година го направи и след това го апгрейдвахме, така че то е съвсем съвременно и съобразно максималната възможна степен на земетресение, което може да се случи, сградите трябва да се строят така, че да могат да издържат на тази степен. Има си вече чисто строителни нормативи, които трябва да се изпълняват. Така че нормативно нещата стоят идеално. Аз съм сигурен, че и по отношение на строителството в последните години хората си дават сметка, че така, няма да загубят чак толкова много средства, ако се опитат да строят по-здраво.
За мен един позитивен пример е, например, Пернишкото земетресение 2012 година, което, независимо, че беше 5,8 като магнитуд, нямаше разрушение. Имаше много напукани сгради, но и непрофесионалистите разбраха, че причината е в некачественото строителство. Къде е най-високата и най-низката степен? Най-високата е в Кресна, а най-низката е в Видинско и в Югоизточна България към Царево Ахтоп. В Кресна колко е? Над 7 е, 7. В Видинско не би трябвало, значи има стандартните правила за строителство. В София 7. Сеизмично неактивните региони са 2% от територията на страната. 98% са с повишена сеизмична активност, така че във всички тях трябва да се спазват определени норми, като нормите са колкото по-сеизмично активен е района, толкова по-висока е нормата. Хубавото е това, че може би част от старите сгради, да кажем, примерно в София, а и в големите градове, които са строени преди близо 100 години, тъй като може би тогава е бил пресен пример с многото силни земетресения, които в началото на миналия век се случиха в държавата, без да има строги правила, са били построени правилно. В социалистическия период на България е също, включително и панелните сгради, които са много в много градове, се счита, че са общо взето стабилни поради причината, че те са от отделни компоненти и това позволява известна по-голяма гъвкавост. Разбира се, ако са добре изпълнени. За да се направи едно пълно сеизмично, така, пълна сеизмична оценка на сеизмичната устойчивост на сградите, държавата трябва да има точен и пълен кадастър. Той се изгражда в момента в България, но различни градове са на различен стадий от развитието.